Така, здравейте, аз съм Димиче и ми бъгна в Рапс и започвам да снимам моята кандидатура за Darkcraft. Здравей, Stallplay. И нека продължаваме. Това е моята къща. Малко е доста голяма всъщност, но побира всичко вътре, често е легла, енчантинг, всичко. И така, нека продължим. Тук welcome. Тук нямаше какво да сложа, това оставих празно. Така, тук това Enchanting Table с книгите и наковалните там, енвилите, защото видите, нали, имат нещо общо с енчантването. Тук стаята за полшанки, нали, тук се прибират полшанки, тук си ги пълнят с вода бутилките. Тук така съм го направил. Тук също доста празно място остава, но ако започна да играя в сървъра и направя на същата къща, ще я гледам да обзаведа навсякъде, да намеря място на всичко. Така, да се качваме на втория етаж. Тук съдейте легла, нали, примерно, ако се намеря човек, с който да живеем двамата. Тук, да, разбирате. Тук малко често е. И така, това беше за къщата. Нека да слезем надолу и да ти покажа другото. Остава така, тук това е under chest-а. Това тук, нали, това го направих набързо. И понеже съм на Flat World, съм го направил, нали, не мога да копая надолу да се направя chest room-а. Затова го направих командни блокове и направо да порцува на къде. Така, нека да продължим. Така, това е chest room-а. Така, той е доста големчък. Ще има сигурно за почти всички айтеми, които ми трябват да събирам, нали. Ще има място за всичко. Тук печки. Нали, ако ходя да копам, ще има доста. Къде е така? Така, на долния етаж е пак отново става за полшанки. Тук градинка. Тук отново напоя и тук още повече бървик стандове. Така, това беше. Така, тук леко съм щупил. И не мога да излезна. Да, така. И нали, тук съм построил някакви други постройки на креатив. Това е просто разно на креатив. И така, Stallplay, аз съм на почти 13 години. Имам премиум Minecraft, долу на $9. Игра Minecraft от, не знам, приблизително Minecraft 1 и 2, 1.2. нещо. Нали знам по всички крафтове това нещо, но да го кажа, защото беше тъпо. Горе-долу разбирам интересно. Не че разбирам и, нали, основни неща, знам как се правят ферми, автоматични и такива неща. И пак нещо им бъгва. И така, това беше от мен. Чао!